Добре, ние сме представили на играта. Влязохме в Слуши с нашия Пери. Това е той. Който, ако имате късмет да го срещнете, Скоро ще стане най-великата звезда. По-велик от Роки. И няма да повярвате. Той в иглото ми беше Роки и Лена Арктика. Това е наистина невъзможно, но ще ви покажа едно клипче някой ден и ще се уверите. Или посетете нашия блог. Да. Пери, това е рекламата на едно от известните. Това е рекламата от една известните неща на Пери. Ние я създадохме. Той е бък, ама айде, простете ни, че става това. Да, знаете. То не е бък, имаме предвид. Това е един малък проблем, само един малък. Не, това е просто една реклама, искаме да кажем, но просто някой път така влиза, защото имаме плюс това, казах ви Роки, ето сега ще ви демонстрираме всъщност изцяло любимият сайт на Пери, моя пингвин, където съм аз, той е Snowdine, но сега той има малък, ще вляза в Adventure. Добре. Един от нашите любими. Да, но Snowdine Може на да първо ни... място, first. Да, може да ни намерите там. Роки ми е най-добрият приятел, другите по-малко, нали? Ето, това е Пери. Добре, след един час ви гарантирам, че след един час още не сме спечелили Fire. Ето къде остава само Fire. И ще сме пълно елементари. Победили сме боса. Имаме 180 значки. Но скоро след един час ще направим още едно видео, където там 100% ще сме с огнено вече. Ще видите колко бързо минаваме значките. Се уверите, че сте значки. Второ, това ще е първия сезон. Имаме, за да може така да е колективно. Това е първото клипче на Пери. Има и още няколко. Добре, ние сме в партито на Хелуин. Това е сега датата е. И ще бързо покажи му бомбонките, бързо. Добре, вземи от тикота. Добре, ето виждали сме за сега само двамата, но ние много, вижте, още пингвинът ни не е направил една година. Ето виж, дори няма направил 183 дни и не... И още няма мембър. Скоро ще направим мембършип и ще стане истинска звезда. Бързо. Сега ще минем, освен като стане с огън, ще минем тази, ще минем Island Guardians. И както и тази. А като ще минем Buffalo Dick и остава ни после още едно. Но ще минем Ghost Swimming, Snapshot, Stage Trail, Clock Target, Dance Party, Eagle Party и така нататък. Coffee Party. Трябва да ви покажем и още. Ще видим Snack Shack, Goblin, Construction, Happy Room, Pathfinder, Water, Autotsi, Foodfit. Party. Покажи им. Ще видим Trick or Treat, Epic Water и Top Water. Ще видим Mountain и Stud Penguin. Но до тогава има време. Нашия пингвин още е млад. Покажи им. Сега ще ви покажем някои от миналите ни значки за само пингвинът ни е 1-2 седмици. Помнете. И за тогава сме минали тези значки. За един ден минахме всичките 170 значки. Ето, тук сме минали толкова, защото нямаме мембър. Като имаме мембър ще мина абсолютно всичките. И ще станем истински звезди. Не, ето. Така че ето, минали сме, даже имаме и пукчета. Дори от кодове, където сме си купили пукчетата. Препоръчваме, купете си. Нали? Ние даже скоро ще направим още кодове и си вземем, нали още? Да. Това е първата стъпка към героя. Ето, това ви го показах. Карджут, остава ни да видя най-силната карта на Сенсей. Очудвате ли се коя сме минали? Млади приятели, Фълдаджа! Water. Сега ще станем Fire, а пък сега имаме много да минаваме в Snowdine. И сме победили боса, това е най-важното. Да, от първия път! First! Помнете! Missions! 22. Покажи им костюмите, просто покажи им колко... Ето, и сега ще ви покажем още, ние сме снежен герой. Ето, виждате ли какво пише? Snow Hero, ние сме снежен герой.
Имаме пъфъл ланч, това ни е в нашото имо, после ще ви заведа и до там. Ще ви покажем още джетпак, ето тук сме минали. Ето трудната значка. Карв сърфър. Но да знаете, за сега е нормално. Да, скоро ще имаме много повече. Вие какво си мислите? Аз ви казах, че сме хванали сме Мюлет, едно от най-важните неща. Той е великият калибрациец. Да, то... Но само да Ето видите... System Defender, една тайна. Скоро ще имаме мембъри, ще бият. Вижте какво сме Още минали. две. Да, Хърбър. Вижте още не. Няма да повярвате, защото много рядко някой ги минава. Почти никой. Вижте. Всички Вярвате на отново. очите си, нали? Толкова На неща. Тресър Хънт още не сме ги минали наскоро. И те ще бъдат. И за сега не сме имали в Game Day Wii. Скоро ще имаме. Трябва ни код, трябва ни код. 28 пина. Нали? Характер, казахме ми, видяхме само Роки и Леларчика. И шо... Покажи. Добре, най-добрият ми приятел Нимфейс и Роки, а аз харесвам Уенди. Сега ще ви ги покажа кои са те. Бърз. Сега ще се наложи. Сега ще се наложи да ви покажем приятелите. Ето го моето иго. Вижте. Като За казах, сега има малко харесване, но скоро ще има много. и за сега сме махнали има самото. И сме махнали за малко нашите пухчета. Наскоро, ето го Пъпъл Ланч, както ви казах, минали се значките. Ето го. Няма да играем. Нали е скрито? И ще искате ли да ви покажем как ще видим една значка, да ви демонстрираме колко сме добри? Добре, готови ли сте да ви демонстрираме колко сме добри в Water Dojo? Вижте сега колко е добър Пери. Това, да, и забравих още нещо да ви кажа. Ето, уверете се. Само Фаер ни остава, скоро ще го видим. Моите карти няма мембър за това. Минали сме всичките клипчета. 31 карти. Да. Така, сега вижте колко сме добри. Първо искам да ви покажем какви неща имаме. Всички цветове. Така, ето, разгледайте така. Spy Engine. Добре, ето, скоро ще имаме. Ето любимото ми оръжие. Това е моето оръжие. И часовника ми, където винаги го нося. Ето фоновете. Ето тайното. Ето малко, искате ли да поедем малко пица? На пица, гладен съм. Опа! Искате ли малко бомбонки да си вземем? Черпия ви, днеска е на... Малко ще поядем. Днеска е 1 ноември. Да, черпия ви. Елате при Пери. Добре. Празнуваме денят на народните будители. Да. Забравихме да ви го Това е споменем. българи. Ние сме българи и уроци. А Пери 8 скоро Пери, като стане известен, няма да има тези цифри. Ще бъде само Пери. И за международните ни приятели. Ето, приятелите сега няма да ги показвам. Те са Нимфейс, Не. Уенди и Роки. Те са ми най-добрите приятели. Както аз, I love Wendy. Пери love Wendy. Тя ми е най-добрата приятелка. Love Wendy. Ето това са новите пинове. Скоро ще имаме повече парички. Сега ще ви демонстрирам. Дали видяхте оръжието на Пери, водното? То ми е любимото ми е водното джуджуцу. Сега ще ви покажа как ще победя на бързо 70. Много можете да видите в блога ни. Да, той е отворен за всеки почитател на Пери. Скоро всички ще сте уди. Добре, да победим. Може да ще има и линк в описанието за него, ако искате. Специално за вас. Тези, които много харесват Пери. И им интересно какво водим. Ето елементарна победа. Пери как победи 70. То става винаги. Като пишем... Казах ви, ние сме супер. Също го има и в блога ни също. Пак. Блога ни! Ето го и блога ни. Може ли да ни изведете? И това е един звук, просто пускаме. Ето, вижте сега, това е блогът ни. Пери CP, ако искате да се запознаете, ето го. Peri34.com. Това е, ето. Пери, скоро ще сменим снимката на Fire Dodgers. Дали ви казвам, след един час,
Значи, един час ще станем Fire Dojo, Fire Ninja. Ето, имаме всичко. Hack блок, фотогалерия, news. Ето, сега ще ви покажа каквото искам да ви покажа. Фотогалерията. Покажи. Какво стана? Сега ще ви покажем галерията, както, дали ви казахме какво сме ви приготвили. Сега ще ви демонстрираме. Ето и друго. Сега ще ви покажем. Какво ще е клипчета? Ето, няма да повярвате, нали? Сами. Ето това е в иглото. Виждате ли кой е тук? Лела Арктика. Ето е Лела Арктика. Роки, Пери и Уенди. Ето това е любимата ми. Ето съпруга. Ето мене. Това е Пери. В иглото ни. Да. Което за сега сме махнали. Да, това наистина няма как да стане без мен, бърно. Аз знам как ще го... Вие се очудвате, но ще видите. Много неща ви казах, че Пери крие. Пери е най-добрият на света. Харесайте го в нашия сайт. Влизайте, моля ви. Ето го. Всъщност това е мембъра ни свърши и за това е станало така. Да, ние за една седмица вече направихме... Знаеш колко? Направихме само за една... Ето го. Вижте снимката. Уверете се. Който иска да ме допита как стана това и подробности да влезе в нашия сайт. И да ни го съобщите. Да, ние ще ви кажем всичко за Пери, какъв е той най-добрия на света. Само отидете на FAQ и ще ви го обясним. Да, ето ето сайта. Това е. Ето го. Бързо, чакай, влез. Ето, сега ще ви демонстрираме. Ние сме излязли от сайта и сега само ще ви покажем какво представлява. Все едно сте вие. Питате се къде може да се допитате. Бързо покажи за нас. About us. Ето, вижте. About us. Perry's blue color. Това е. He can do може да се допитам. Къде да ни питат въпроси. Сега ще ви покажем къде може да ни питате въпроси и ние да ви отговаряме. Ето, тука. Може и да откриете нашия адрес. Къде сме? Ако ни няма, значи сме някъде другаде. Ние не сме там, ние сме в България, не сме в Ню Йорк, ние сме в България, София. Какво стара истинка? България. Нещо подобно. Добре, ето показахме ви сайта, наберете го. Нещо подобно като на Мончочо, даже много по-добър. Сега ще ви да покажем колко сме добри пък в карджуца. Това е странно. Сега ще ви покажем, показахме ви в Flutter Dojo и в последно, в карджуца. Да се опитаме нали обещахме да минем значка, да опитаме да им покажем как да минем най-силната карта на СНС. Готови ли сте? Разбира се! Първо, сега няма да... Не за слаби сърца. Сега дори и да загубим това, защото ние не искаме да победим. Ние сега искаме само да видим най-силната карта на СНС. Там СНС Power Card. А сега, за това... Може да си го преведете. А като минем значката, ще ви покажем как ще победим лесно СНС. Защото сме много силни. Гледайте и се наслаждавайте на боя. Скоро ще бъда без 860. Близо беше. Скоро ще видим най-силната карта, усещам го. Може да го напишете и да го видите. Преди сме я виждали много пъти. Да, за ваша информация. Да. Но ако не знаете английски, може да си го преведете. Както споменах, ако съм го споменал. Не, преведете си го на английски. Ние говорим България. Някой ги казва на английски, за да ги знаете. English for. We can do it. Perry Star. We can do it. Добре, вижте най-силната карта да си. Perry It Star. То беше. Ето и победата ни на СНС. Обещахме ви победа. Ето и победата. Сега да се постараем. Целта беше друга. Обещахме ви победа, как да от първия път да победим СНС. Ето, победихме.
Сега ще ви демонстрираме как да видим най-силната карта на СНС и само тя ни остава. Вижте. Първо би ли им показал как да победят СС за нашите почитатели само? Разбира се, но първо искаме да ви покажем. Ето, не сме минали. Сега гледайте, ще минем. Може да отнеме 2-3 пъти, но се наслаждавайте. Вземете си пуканки, отидете, спрете го на пауза, купете си пуканки и се наслаждавайте. Ако имате, може да ядете. Просто И сокче си купете. най-лесно. За шалбука. Ето, сега ще го... Ще да го прелюдим. Сега ще Друго бъдеще яче ще направим и филм за Купинги. Ето една от най-силните карти на СНС. Не най-силната, но една от най-силната. Тоест силна е, ама не е от любимите му. Напред, това не е най-силната му. Има много по-силна от нея. Това сега говорих. ще я докажем. Дано да я използва. Стискайте палци, момчета. Ето една друга силна, но не е тя. Не е пак любимата му. Срок Шопър, поне ще видите, ако не сте виждали тази карта, се наслаждавайте. Покажем ви всички най-силни карти. Да, показваме ви най-силните карти. Ще го покажи. Скоро ще го покажем. Ахло, бахло. За малко бе, бачи. Извинете, ако знаете какво означава, по-добре не го използвайте. Please. Sorry, please. Съжалявам, моля. Ето, казахме ви, още 2-3 пъти може да отнеме да се бием, но сега вече почва втория. Скоро или още това е последния, или още един път ще я видим. Само... Разбрахте ли, показахме? Наслаждавайте се. Ако ще ти... Ето, извинете, но не го се пада на тази карта на СНС. Много съжалявам. То е просто много трудно. Не, ние ще го минем. Не е трудно, то е трудно, но не и за нас. Да. Пери е върхът. Пери! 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 Пери е! Намалете звука! звука. В света! Намалете звука. Ето една пери! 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 Създателите са Ивелин и другия Ивелин. Ивелин, Антивелин! Това са създателите на Пери, убедете ли се? В нашия сайт. Да, който го знаете. Тоест, показахме го. В който може да влезете скоро. Имаме вече сайт. По-добре. Пери! Пери! Що се ги? Добре си едно. Пери! Не стига да е лели много шум. Пери! Айде, просто това е последния път. Ако сега не стане, ще започнем още с такива други за демонстрация. Да тестваме. Ето върви към приближава. Усещам го, скоро ще я покаже. Стискайте ни палци. Сега ни трябва много силна водата, но да не се... Ето, с пък имахме късмет. Но имаме друго. Така че останете на мястото. Ще стане хубаво. Напечено. Хубаво е, хубаво. Пригответе си и гърне. О, може... забравих. Какво? Пригответе си и гърне, може да стане напечено. Пригответе си кенефче, може да се плакате. Извинете, не са грозните думи, но... Още сме нови. Още сме новаци, като новобранец Роки. Само аз от оттам направих и дадох идеята и сега правим такова. Ти бе, направих ли преди такива неща? И не сме нови, този тук се шегува. Остави го, не го обръщате внимание. Тихо сега и се наслаждавайте. Просто му дадох идеята.
Не ми е дал идеята, аз му дадох идеята да направим, защото преди беше направил грешен помина. Йо, какво го запоставяме? Ние не можем така. Не, има предвид, казахме измислици, за да се интересувате повече. Интересувайте се от Пери! Скоро ще стане най-великия на света и ще се доверите всичките и всички, като го видите, ще имате значки, че сте видяли Пери. И той ще е най-големия Стам Пери! Екипите ни са най-добрите. Имаме спонсори от Лисабон. Спонсор. Ние не, още нямаме, но ще си имаме. Дори Kinder са ни спонсор. Всичко, да, нещо подобно. И Kinder сюрприз. Добре, да не прекалявай вече. Ето една от най-силните карти са си. Да прекалява и че ще паднеш в градета. Какво е това, бе? О, новата карта на Сенсей Чузане, тя е легендарната. Сега ще ви докажем как може да си добавите приятел. След като минем най-силната карта на Сенсей. Абе, то всички знаят, защо? Извинете, този тук нещо не е вред днеска. Не, просто... Нещо котва ка... Абе, Влезе му нещо в окото и реве тук. Ето! какво това, бе? Ето! Извинете, Вече ми е за втори път. извинете ни, защото нещо така ставаме... По-така. Ето. По-така, че им чу нещо. Вече става по-тъпо. Виж, бе, прекалявай, става по-тъпо. Ау. Чакайте, извинете ме. Добре, Ето, още не сме видяли. Добре, след един час ви обещахме, че ще видите как вече само за един час колко бързо ще стане Огнена Нинджа. След един час ви обещахме да видите колко бързо ще стане Огнена Нинджа. Ще се уверите, че не сме сбъркали, защото е Хелуин, а скоро ще свърши. Така ще се вярвайте! Ще се постараем. Вярвайте ни, че след един час да сме го направили по-късно. Вярвайте ни, защото след един час ще направим още едно клипче, където тогава ще сме минали най-силната карта на Сенсей и Огнена Нинджа. Довиждане за сега. Да, следва продължение. И за повече въпроси на нашия сайт Пери, вече го видяхте. Добре, имаме, както казах, малко физически затруднения. Аз за малко само.